Ами, извършена една сериозна акция с размяна по инициатива на две български фирми, Интръст и Градус, които изнесаха 32 тона храни за Обединените арабски емирства и съответно България получила 15 тона медицински консумативи. Формите са ни предоставени от производители на форми. Your call is being answered by IP office, extension 5. Предмета на помощта, която е дадена от тези фирми, е с това искане да се ползват от националния щаб за нуждите на хората, които имат нужда от тази храна.